Започна вакцинирането срещу COVID-19 в област Шумен. Имунизационната кампания стартира минути след 11 часа в многопрофилната болница за активно лечение. След подписване на формуляр за информирано съгласие и преглед, първата ваксина беше поставена на изпълнителния директор на лечебното заведение, доктор Димитър Костов. Пред медиите той увери, че се чувства добре и няма притеснения. Все пак живеем в 21 век. Членове сме на Европейския съюз, съюз на държави с добре развита наука. И да коментираме дали е необходимо да се вакцинираме по време на пандемия, за мен е малко глупаво. Сега има и хора, знаем, че има хора, които са против тази вакцинация. Знаем, че вакцината е доброволна, т.е. всеки прави своя избор сам. И дано не се налага на тези, които откажат вакцинацията, след това да съжаляват за решението, което са взели. Така че аз съм направил своя избор и това е. И призвавам пак всички да се вакцинират. На старта на имунизационната кампания директорът на регионалната здравна инспекция доктор Пепа Калоянова посочи, че 660 работещи на първа линия са заявили писмено желанието си да бъдат вакцинирани. Стартираме имунизационната кампания днеска, която ще продължи в рамките на 3 дни, така че до 30 трябва да сме приключили. Съгласно разпределението, което е получено, вчера получихме от РЗИ и Варна 130 дози ваксина Комирнати, която ще бъде приложена на лицата от първа линия, които имат най-тесен контакт с пациентите с коронавирус. Надявам се кампанията да бъде ползотворна, да бъде позитивна, да протече, нали, гладко и да се даде един много добър старт на кампанията в нашата област, тъй като тя сега започва и предстои доста дълъг период, в който да извършваме имунизация и на следващите лица, съгласно фазите от Националния имунизационен план. Личен пример в първия ден на вакцинацията даде и управителят на комплексния онкологичен център в Шумен, доктор Свилен Арнаудов. Той беше категоричен, че това е пътят, който трябва да извървим, за да се справим с пандемията. И призовавам наистина хората, които се колебаят, да помислят добре, защото това е наистина пътя да излезем от тази ситуация на COVID-инфекция. Всичко важно за старта на антиковидната вакцинационна кампания в Шумен ще ви покажем в рубриката ни още от деня, веднага след емисията новини.